Só fez. Трябваше да освободяваме и то да го то. Централна защита. Е, Талема, освободи двама и освобождаваш за пари. Да вземам. Стоил. Стоилко, да вземам. Хайде, Кристиане! Дай го първи, бро! И няма една дигната корна, бе, подайте си я там близо и какво... Ех, май, подаде... Тук бърът лук, как мериш? Тие унесли там тие качери. Вот тази позиция не мога, аз там не мога. Няма. Петко, айде Петко. Браво Петко, бе. Иска да бие. Кой ще ходи да бие сатата? По-добре.
Чекай да отиде на терас. Тепи дума. Добре. Зажадняли са? Браво, Павка! Хайде пусни една криза! Нет, хорошо. Браво, Крис. Добре. Браво. Хайде, бе. Пак
Gdje ti ve, Pavle? A čekaj, napravimo za Bereško, će da učuva to je. Čuva to! Ivice! Iska jo! Gdje to, gdje ti čuva? Ti mi da? Ti mi dave 500. Treba vneseš 455 leva. Давай, давай. Добре, добре. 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 Не, не, като момчето. Не, момчето е има една балетка пресика. Добре. Добре, добре. Добре, добре. Не може да бие корната към тук. Зенгата как? Горе, долу. А той е много зает и не идва да тренира. Не идва да тренира? Ми да. Гол! И... Трябваше да я насочи малко по-така и ще ще плен. Като защитник изигра. Двама са там, бе. Павле, двама са! Кой? Да, бе, да. Айото сте кому? Нещо разтегнато като зад. Хубаво. Хай крем уже и влезе. Ей го, Киряка в ушна стопка. При нас беше бе? Кой бе? Е, Кусев, пети номер. Пети номер? Да. Да, Кусев бе. Тие на кой си? Толи си, от тях взимам. Чакай, че. Първо отиде там. Там имат много централни. Топъра го небе, бе! Е, ти пара! Пара, не знаят!
Аре, край, майде бе, бе, бе. Това знака реше дава, бе. Това играл тук и знака реше дава. Манчев тук ли е, бе? Не го виждам. А, тук е, бе. Е, лакам. А колко те ще му омекнат път? Къде му пива там сега? Какво прави там? Айде, бия, бия! Айде, бе, Крис, бе! Ех, да е бана, ще да мине пуста топка. Дай, о! Дай, дай! Аре, Васе! Ех, това бе много опитен, ако беше. И няма проблем игра, ако не той. Но има още едно къде идва при нас, много добро, не го виждам. Ако е това Алексей. Да. Е, нема го, той е добро. Много е добър човече. Mm-hmm. Не иска да остане, че не му се пътува. Знам бе от Костин брат него. Много кадърно момче. И той ме играеш в средата? Халф игра от едната страна, ама може и в средата на всеки ден. Ще не върши и дел на работа. Вече го нема и него. За купата беше. Беше. Наша! И ми тук трябва някой да играе. Добре, долу игра добре, ако трябва без гол. Да? Да. Вече не си играл тото. Може мирно, не може. Не, не. А? Какво? Благовест Величков. Не му е тук силата на това. Не, не. Той не може да тръгне въобще с този крак. Ама, няма кой май. Много е лошо, като няма деца. И това помага много. Това няма на кой е път. Това не е кой.
Не бе, не бе, не бе. Наш, наш. Взимай си. Вземи топката, бе, Павле. Какво се развика партия? Не знам. Браво, Павка! Взимай, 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 взимай! Аре, аре, аре! Близи, благо. Аре, Васе! Той не мога съм бръдне, Васе. Той не мога съм бръдне, това иди. Кого свалил, нещо не свалил? Паско свалил. Дай, дай, дай! Аре, Васе! Едно за сега! Прехвърли го, бе! Браво, Васе! Нищо, бе, хубаво е направи, бе. Да, бе, да, бе, да, бе. Бийте там, бе, бийте там, бе. Хубаво е направи, какво те е вкарал? Не, бе, не, какво да направи, бе. Не, какво да направи. Аре, Крем, влизай! Влези за дуспа. Айде! Браво, бе! Еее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 ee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 e
Ще вкараме бе, спокойно бе, ще вкараме бе. Ще вкараме. Дай Боже. Вие бе, прави вратаря, правите да. Оу, то го бе. Дай, дай, дай. Ааа, диспа! Браво бе. Ще има развитие. Ох, вас е... Не знам кой ще е бие. Али са там, Васко. Айде, едем на нова, айде. Иване, за вартица, да брат обърни екрана, да не го иде. Васко ще ги накаже. Ги накаже. Слушай, карове! Слушайте, кой там? Натакувайте! Натакувайте, му има един-два човека. Браво, Мамбас! Ваня, записали го това, я го... Айде, Павле, по същия начин, здраво! Браво, Васе! Той ме е най-важният матч от всичките. Има опит и такова, ако беше тук, няма да трепере. Разбираш, двама човека му. Браво, то, за какво му е Дидо и още някой.
брате. Макар че сам ми харесва тоя другия Мишо, как играе. А, Мишо ли? Еми, той си пази. Пази си там неговото си такова. Не, взима е с глава, добре играй. Той какво не играл, майка? Не знам дали играл. Той не играеш първата година още сега. Ти за кое, Мишо? Това, където и са отдъсна. Да, Мишо. Не играеш и тогава. Втората... Ти знаеш, че втори... по-опитни. Да. Не, взеха добри футболисти. Сега Дани Васев, то, ония. Стефан им е най-силен. Кой е Стефан? Това, капитан. Не го знам. А бе знаеш къде е на причервения капитан? А, да. И то е Рисков май. Рисков е, май много силен играч. Е, отдалечета видях, че си ти. Ей, шак, гледах и го кара. Отдалечета видях, че си ти. Драго я те видя. Здравейте, младежи. Но тук ако се беше запазил отбора, в тройката. Дзенгата да е здрав, Попов да е здрав и оня да не се беше готов. Планираш ли за купата едва ли? Да. Гледа ли матч? Никакъв матч ние не открихме, никакъв. Нямахме положение, ни центриране. Никакви едни центрирани в второто по време. Ама, но не трябва на мое време. Преди беше малко в летото, защото... Не. Не може да играем сега, защото е къс. А ние играем по крилата. Това не игра. Крема да тръгне или тук някой. Няма трябва да направи нещо. Хайде, Фипа! Ей, големец, къде кожи, бе? Как ще го гръбнат? Шах! Обратен! Айде, лаве, хайде, играй, стига се! Какво да прави? Води ме, вземи швирката, бе! Браво, Петко! Браво! Първо, Павле! Браво, Павка! По-здраво му стъпи! Чакай, матча си има. Петко! Това не снимат матча, а не си матч не снимат тук. Време! Ей!
Е, удари го, удари го. Удари го, удари го. Не бе, утни си бе, ей! Ей! Ей, типа, ей! Давай! Е, съдята! Тво искаш да изравниш ли? Браво бе, браво бе, бас! Нищо, нищо, нищо! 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 Е, там гледаме, но ти си играеш една топка, ма дали е наша. Е, не съм тя. Абе, вземи бе, Кризда. Има, ама ничко никой ниско не иска да идва, човек. Не искат. Какво да направят? Е, разделно ти ще един там, един там. Защо? Ем ще тренира, ем ще ги топките обрава. Не може така. Те не са за тази работа. Ой, не дава. И не, не, и, и не е позволено, да. А, не е позволено, така ли? Така е, трябва да скрият топките, ако е така второто, както стендил. Видели как ги скрих? Видех. При червения картон. Да, една. Вика една топка. Да. Ема той не е... Той е... Симон е толкова рисков футболист, че не е... Много. Много, много. Знаем го всички. Аз не знам защо не ги обърне двамата. Тук какво мога да пречи и да такова. Да не е централно защитно. Да, да. Ето една топка ми струва, че е наша там до... Там при двамата човека са. Мислиш? Да. Разбраната, бе.
Не, не е охрана, те е там. Да, да. Очувала. Мисля, че е наш. Играме, играме, играме! За всяко падане ли бе? Ето, шак! Да си ходят в клетката там. Да си викат там. Да си ходят в клетката да викат. Всичко се документира. Дай, дай, сам! Сам! Сам, дай! Да. Не, лъщото искаше повече пари. А там мислиш, че взима нещо. А, там двойно. Взима, тия се ги подхвала. София. Това засада бе, бате! Бати пасо. Уби го направо. Ех, сигурно, Симоне. Просто надо те под два може да легат. Не мога ги остат сами да играят, не мога да разберем, що така водиме их. Това дуспа ви дадоха там, последната минута, 95-та. Това нещастна дуспа. Помниш ли? Помниш ли? А, не си го гледал. Се го давава по телевизора. Но те не снимат за това. Той да го гледа. Това си изравнивай, да? 95-та минута. Да, бе. Сам си, Васе! Спокойно! Браво, Васе! Така, ой, Томче! Браво! Ей, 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 ей! Абе, кой ти говори, бе? Абе, бе! Изкори го, бе! Дай му картон за това, бе! Викторе, поздрави от Бодуров! Не знам дали ти да ви пари, ти не му да ви не знам. Мора, то да е Виктор.
Павче. Само постъдил кафе му и река и не можа да я бие, защо как му стана и то ни беше положение. Да. Поставаш, то няма. Засада беше, засада. Имаш. Обратен! А, научете се да дигат. Ей! Стенли! Не да опъвай на вратците! А, е, който му дойде. Та топка не е наша там. Не, това не е на тето. Ние днеска да пием, мани друго. Пълната група е точки. Не, не. Зависи другите мачове, али сме взимали и да вземем и да не вземем късно горната половина. Не ни се броят точката, че да вземем. Ей, това мачо бър. Кирилски трябва да паме се, ще да се точно и си митли, и си митли. Там една топка ми се изгуби, ама къде отиде? Не знам. Там са две. Да, ама тя едната киряко се извади. Ама от тази страна една ми се губи, ама къде е? Сигурно она е там, ама не си сигурно. Не, тя друга е, като гледам разцветката. Да, ама как иде точно между тримата. Дълги. Ние имаме бърз нападател. Не бе, не такива чисти опасни. Здрасти. Ме хване кадър. Е, как си? Свърши, да. А, второто трябва на устега.
4 portali ги дадат. Дуго, да, пък е четвърти вид. Да, добре играха Дуго, изпуснаха два Дуго и караха Дуско, да не един го дали в ръката. Тегава рано. Пред вратата, пред вратата. Един на рец сам. Да, един за брат. Как си има търсило? Господа по Украина. Ето мач да вземе, ние после че мислиме за петицата. За да имаш точки в втората половина. Ако останеш. Много важно. После вече може да вземе нещо по-натам. Кой трябва да бие? Може един отбор? Ами там Костин Брод иди тук Викрен. Викрен, не моля ли да го направи па на Гюрич? Не. Още и негото. Не, това е малък стадион на вратите. А, целата пролет няма си игра. Не, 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 чакай се та. Всичко. И вратите са сложени. Трябва да си я упорени. На там ли е на надолу? Да. Мене ми се вижда обратно. А, не, не. Да ги взема такия. Това е викам... Да. Да пази му простата, това е добре. На ти чипи да? Иди ми го. Зенгата е, той загрева всеки мач. Всеки мач загрева, но остана е влиза. Зенгата е тук. Ме е там. А, демек се, ако се родиш нещата, не е за зубо. Еми, това е супер, това е забрана вина. Да, така.
do 80, 100 do... Od centra do... Ne, prosky, ne, leki se jedu se. Nema do muža, voda, ljaška. Mrzno se kada. To ne ode od tuta, mrzno se. Ti doma se vi krepečko pašli iz mrzno. Ne, ma če kada imaš krepečko. Ne, krep, še imaš krepečko. Ja, ovdje, ja, ovdje, ja, pijem ljuba. Ej, ta će ode tam kaj ne budu. Vajna kada to, a te ne vidjet po to. Pa vidiš i jaško. Dogi se imao. Vajna budu te aparata. Vi da diša. Pijena bira červota. Pijena bira červota. Pa ni publika. Borčo! Mama, vana, snimali se sičko kak treba. Uvore te najte. Не наш. Вот это мафу надо. Вот это стало естественно. Скончилось мы на матче на Борисе там. Браво. Это всегда было это. А и как это важно, что тут. Да не снимай. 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 Его продал по твале. Его продал по твале. Знаешь, что. Да, типа того. Им как дуэль, как вот так. Я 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 Чему будет на то? И уборщик туда. Или вон она знает Бога. Эго. Да. Да, вот и торгово. Эти часы не бегут. Да, за неделю сейчас у нас воды. Парень, два, прям. Да, вы слышали, Иван Сергеевич. Прямо в это мы в крае мы делаете где-то. Эти это мы как бы и так могу дать, а не Иван. А Иван не могу давать. Угладняло я. Чуманчу я. Чуманчу я направил по пару с бананом. Банан и спрессу у меня. Ти оздравяли бе, што останал? Да бе. Аз съм оздравяш пиво и бира. Защо? Се скатам. Защо си не взима бонус? Това е. Това е само отпуска. Ти ще се удължава отпуска, да утре ще трябва два дена отпуска. Это 5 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
Дали е това, бе? Това ли е, бе? И аз мисля, че е онова вън и се пара, нека се държи ръцете, да? Бил от Ириенци. Не, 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 това е Бекъл Спартак Пловдив. То ли е? Да, да, да. Да. Той, той, той. Оле, оле. Да, да, професионал. Да. Стига, пей ти, бе, не е. Много,
Много по-добре играете от други отбори. Какво ги четкаш, бе, бе? Те не са от София, са познавати. Ай, пусти на вас. Да, да, знаеш кой ще го бутнеш. Гол! Това е високо. И терена ни пречи. И кой хубав няма да е такова. Добре ще играме. Дале? Дай картон, бе, ей! Номер 5! Ма не му се обяснявай, директно дигни, какво му се обяснявай, бе? А, бе, вие сте абсолютно така си целите, бе, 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 и на капеничите, бе. Колко го пуснаха бърз накъв? Другия го минуваше кремата, ако беше. Да бе, то е седми номер. Май беше. Базът на съдията говоря, бе. Ми уточнявай да. Той има ли жълт там? Даде ли му при дуспата жълт? Би трябвало. А? А, не знам, те вече не има нови правила. Даде ли му жълт при дуспата? А? Да? Не? Кибур. Имай. А, флаг още не го.
Ех, Мишо! Три метра от сала, новите правила, да изчакаме. Хайде! Не трябва да застанеш. Аре, крем, тръгвай! Не бе се! Хоро, хоро, хоро! Не правиш да бъде вас това. Да бъде вас това, така ли? Не съм толкова рана категория. Да я бе! Един шише е бил, укин съм бил. Това не готова цял матч. Много не ти при него вика след края на матчата убия бе човек. О, не седи, не знае кога кава, аз ти кава. Тихи Маринка. Да. Един на нула. Бата да се диска. Хайде! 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 Той пана в Доброславци. Е, Доброславци е страшен! Той е страшен терена! Е, бази това! Това вече е хита на сезона. Ще е най-лошен терен групата имат. Дай на Мишо го. Дай на Мишо го. Дай на Мишо го.
Неговата си игра, нали? Влиза и... Павка там ги прескача. Ама там не можеш да... А! Е, сега ще я извади. Не може с левия, не може! Нагаждай на десния. Ако е Кремен Лиев, ще влезе още, той не знае какво направи. Как познавам първата смяна, коя ще е? Кой ще игра? Зенгата. Зенгата влиза на мястото на... Зенгата ще играе... Аре, Зенга! На мястото на това. На Симон? Симон, да. Той Зенгата не е играл колко? 6 месеца? Много. 7 месеца не е играл. Ще си помея рисков. Не да кремя. Чисто, чисто! Гледам, чисто! Ай, не ти дай! Не, не, Газелата на тренера, а къде е добър футболист? Зенгата на тренера, къде е добър футболист? Смятай отзад двама човека, защитници. Газелата въобще не втрени. И тази се не вида, защото не е наказан. Не речи да по-друга. Той къде е? Това е Сандански, женен е в Пазарджик. Пазарджик е женен. Пазарджик ли живе? Да, там работи. Работи, работи. Има малко етенци, трябва да изкара пари, бат. Как няма да влезе втори гол? Ще влезна, бе. Кой? Ще вкараме, бе. Ти обадили ми се, ти обадили се. Кога ми се обадиш и казали Бушон? Ай, утре, утре ще минем, по-рано ще тръгнем, ще минем през работа. От другата седмица са се спотим, брат. Голът 1 на 0, ма тъй добър. То 60-та ли е? Той си той един, си същи човек. Къде си, ама нема пари. Еми то на Панагюрище ще... Бе група едно. Не бе, не бе. Ай. Ай.
Аре, Пеца! Ай, удри! Аре, Васе! Аре, не, Васе! Ма кръгото трябва да влезе, аре, бе! Е, постава, бе, Васе! Дуспа! Кой час се роди? Може да не си още. А, Сабаре, значи. Паша е бие той. Да раздам, бе, човек. Що питаш мен? Пали той, бе. Да. Васе. Дай пет! Але, Петко! Сто от лежанка! Нищо! Не трябваше да ги. Не, бе, този път не. Трябваше да няма Петко. Ванката трябва да се затича поне. Тие двамата не тичат. Да. Его е, прави. Двойна сина. Биха детето. Кой че сме? Един от двамата и Олев сигурно.
Ми... Според мен да, Васко най-вероятно, както ще го прави. И Срата или Лалев, или Пет, или това. Христиан? Не. Какво ще го бе? Миро. Миро. Еле? Еми един от двамата трябва да е. Докторе, лази при нас, докторе! Пет, че е бил в вратата. Дали? Дай го и се малко. На времето, което аз го разгадах първи, когато века по писко века беше на шедел. Ооо, боже ми, бъде. Дай на тях червени кърчани на правилите. Така че го аз го разгадал отдавна, отдавна. Това е много браво. Но поне 25 минути. 22. То гол, ако беше фетал. Това се пае би там. Да, да. Аре! И Павка! Оверия, бе, бате! Легни и натисни. Той е защитник по теренът. Ех! А? Той е защитник по теренът. Нали? Това ми се види, че е техните. А? Де ми се техина, но е написка. Карайте втори гол, че ще стане. Беги, бе. Някаква белята жена. Втори гол трябва за... Гол! Какво стана? Бил хубаво, ама къде мина? Аре, сега с 10 човека трябва... Дайте си я малко. Това е екстра. Ама ние да бием. Олев, ти не си готов ли? Кво ти става, бе, бат? Те се убият да... Кой да я вкара, бе? Петко с гръб беше та. Тя го дари е тук от темито и къде. Аз видях, къде му беше. Не бе, не дидо, бе, мало му бе, има такова с мен, бе. Дидо ли поставя? Не, да. Ма ще... Пуска Иванката и това малкия. Пусни Иванката и малкия, малкия поне мове спре да я подаде. Малкия ми харесва как игра. И на мен обаче са плаши. Колко е голем? Муничка. Не знам годините, обаче са плаши. Ако продължаваш, ще вършим ура. Да, да. Има качество, момче. Това е време на тренировка. Гледа, всеки ден съм го гледал на приятелски мач. На снега там. Да, имам. Или то го гласи? Не бе, не е това да смени бе, това го тия. А в това ли смени? Не, не го смени. А, где да знам? Това не че трябва влезе в игра.
Крис! Чому вземе? Той не може то. Не може! Пусни си, Іван! О, ще пусни, Іван ще залипати. Все, Іван! Сам! Айде, той подкупен, бе! Той играе против това на гриш! Вали ги те, валят очи! Я топки от деки взех те валираме ли? Кой ще правят? Те са криви топки. Не, бе, смутанятите да е. Ето на малки е възкава. На... Ни тебе към. На кой? На... Само че е това играчи по тренец. Не, Валя, дай! Как ще да правиш това на края? Аре бе, Дидова, аре бе! Аре бе! Аре, покажи му картон, само се обяснява, бе! Парашутист! На по-добър терен си играл, бе! От тая баба пастуна ще те има! Майко мило и баща ти мав! Не бъдам некъде! Аз ти камен, бе! Ей, как мога да си? Мисля го за добър треньор. Да, те не е. Правя някоя бара на краята, да си е бен майка. Държи го, държи ти. Валев, Валев! Хайде, Валев! Не да му заболява краката да върне. Не бе, какво правите бе? Кой е любимец? 24-ти номер, от това сам играе. Помислих да не е 80-ти. Не, добро му те. Не бе, играе добре, имам предвид, че е добре. 80-ти номер? Не, 24-ти. Аз говоря за 80-ти. 80-ти, валя. 80-ти, валя. Ай, си объркал, професор.
Вратар. Браво, Дженга. Аре, бе! Аре, влез ти малко, бе! Три топки ти дадоха и ти те ги изтърна, бе, паршотиш! Дай, дай, взимай! Браво, пе! Крема я направи. Леко му е дайде. Има само да се топливе. Леко да му даде той и да най-клюва. Тя ще ще мине и лек. Пак ще ще мине. Ай, бийте го, бе. Ей, как не си преме спокойни мачовете. Тренски спорти си това 2 на 3 вече. Това бе един на 2 победа. Оу, право е му. Да. Това е редно да дойде тях и за нас. Кои са 10, бе? Зелените ли, сините ли? Аре, гайте, бе! Той искаше да направи някакви смени, обаче промени схемата изцяло. Крем, сам играй, сам за двустка. Ти то там как да е в карабат? Не бе, Валик, не сам бе. Абе, иде, ти не видя ванка нищо. Случи го изгонят, да вземе да направи втора смена. Събирал аз, бе, бата. Не вземе да направи втора да го такова, бе, ще го вземе да го изгони, бе. Кой, бе? Това Девид. Девид ли, бе? Да, бе. Ма картон ли му дадат? Картон. Жълто не е школу да не направи. Тя е батерията, привършва. Thank you.
Обръщай, обръщай бързо. Обръщай, бе. Кой? Дай му на крема с едно, дай му я. Сам крем, сам крем. Браво. Аре! Аре, Пеца! Браво, Пеца! Пак е за мотор, пак е за мотор. Ей, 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 ей! Ей! Утни си, бе! Маха една кутия цигари. Колко има? 37. Васил, обикаляш и стинеш, бе, Василе, върви се къпи, бе, бата. Абе, здеш човека са, бе, стига, бе, батата, шака, бата. Здеш човека са, потърпере ме, бе, бата. Гази, бе, гази, бе, гази да те уважават. 119. Но ме нападат ли, бе? 9 или 19? 19. 9 влиза. Е, влиза това момче от това. Малкото. Той добре влиза, бе. Да, бе, той играе, бе, човек, бе. Но Иван си пусти на местото на Девид, бе. Той смени втора смена. Ами Иван, къде ти да Иван, бе? Най ще го изгонат. Ми кои остават са напред? Валев и... Иди да. Чели. Игра, бе? Аре, малки. Не, не сам, бе. Пак, бе. Абе, ти... Абе, какво прати, бе? Ти си в това, бе, бате, бе. Наказателното, излизаш на казан наказателното. Да, бе, ще откупи греха. Да, да. Преверете топките, бе. Ти трябва да решиш сам. Няма кой. Един на нова. Няма са кой да я вземе с това. Ай, дай крем! Дай крем! Шут, шут! Добре! Еее, браво! Добре, тарай, зори е! Зори е! Крема не е, винаги е подава. Маче не е лук. Какво трябваше това да влезе, не да е чак? Влези! Айде! Айде! Аре, дзе!
женка да го направи. Не, това е остро, ме какви за тия балони, ме бай. Игра за дуста. Там от дома кина ще остава. Скачи на бъде. Е, бей, нека бери. Че е Не, щастно за разбор, е, бе. Абе, не ли ти казахме да не дигаш, бе? Ай, взимайте, бе. Има още 3 минути. Ей, пак един на нова. Мъка, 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 бате. Само моля. Дай му да, дай му да. Е, дай му е, само е дай. Не. Не. Битка повече да си има покрава. Браво, малко, браво. Браво, малко, браво. Не бе, Миро, не бе. Миро, не бе. Що се фърлиш та? Кво е подава? О, съм мъчен от тия, аз не мога повярвам, бе, човек. Давай. Кво е това напрежение, бе? Кво е това нещо, бе? Сопо. Ей! Това продължение ли ще дигне? А? Продължение ли ще дигне? Не знам. А Спартак Варна как са, Бончо? А, Бончо? Бончо, Спартак Варна как са? С кой са? Здраво. О, ми те са боро... Не бе, ей! Дай ми я, дай. Втори, трети, това е. Ай, вземи я, бе, вземи. Ай, мама, браво. Ай, паса. Охо, ей! Дали продължението? Не, още, то има още една минута. Ама мъка! Хайде, дай ми! Спокойно, Крем, спокойно! Крем, ще я взема Крем! А, взе! Не можа да изрит. Не ми така, е, без тренировки. Това по кому става? Дигна? Не, бе, не. Тука, тука, тука. Ай, взимай! Взимай тебе. Земя, Мишо, земя! Шо бъркаш, Мишо? Шо бъркаш? Браво, Павко! Хайде! Аре, Валев! Спокойно, Крис! Спокойно, Крис! Да, на Валев! Пускай му, пускай му, пускай! Браво, Фрей! Друг път да не го пускаш, то! Как
На тоя Русия къде са бута, няма ли да му даваш картон? Той ще му е втори. Трябва да го изгони и него, това е срамота. На работа? Първа. Да. Да, това след това такова трябва сирия, но... А, то само ти. Браво! Браво сте! Ай, Сири! Ей, ай, ей! Сири! Ей, айде, Сири, бе! Айде, Сири, бе! 4 минути минаха отдавна! Не, не. Махая, махая! Браво, Мишо! Браво, бе! Ей, майката! Родихме, бате! Родихме!